момента сега се въвежда широко в, например, тези енергоспестяващите лампи. Според мен в енергоспестяващите лампи се образува частично се възбужда частично този механизъм, понеже вътре има плазма и тя се активира по начин различен, който при другите лампи, при което се получават частично такива надлъжни вълни, но те затихват на близко разстояние. Но тези вълни, всъщност, когато затихват, те предизвикват широк спектър от електромагнитни вълни. Този спектър е толкова широк, че той може да въздейства съответно на човешкия организъм. Специално, както се знае, тези селюла, тези телефони, те също излъчват, но те излъчват в една тясна област. Докато тези нови лампи, те излъчват до доста широка област, така че може да има опасно последствие за течение на времето, за здравето на човека. Това подозирам. На близко разстояние има също уреди, които могат да измерват тези вълни. Надлъжните вълни, с какво могат да се някакъв апарат да се засекат? Чисто надлъжни вълни обикновено трябва да бъде специално конструиран апарат, който да не пропуска електромагнитни вълни. Защото обикновено даже при Тесла койл също съществуват тези вълни, но понеже те са едновременно с електромагнитните вълни, обикновено апаратите не подозират, че съществуват. Следователно трябва да бъде подходящо конструиран детектор, който да екранира напълно електромагнитните вълни и тогава да хваща само тези надлъжни вълни. Доколкото разбирам, самите надлъжни вълни са пак естествено явление в природата. В природата обикновено те не са толкова често явление. Може частично да има от Слънцето, при слънчевите избухвания, но те постепенно се екранират от атмосферата. Така че могат да достигнат, но като по-слабо излъчване вече тук долу в атмосферата. Ако се опитаме да предизвикаме с някакво устройство на надлъжни вълни, това опасно ли ще е за човешкото здраве? Да, това може да бъде опасно за човешкото здраве. Именно за това също аз и в моята книга, която съм писал за това силовото поле, Field Propulsion for Control of Gravity, аз съм писал в началото, че да работят с достатъчно квалифицирани хора и да внимават с тези разстояния, да бъде екранирано от много близко разстояние. Те падат, интимността пада много бързо с разстоянието, но от близко разстояние могат да повлияят. А самите надлъжни вълни с какви устройства могат да се предизвикат? Едното най-често устройство, това е Tesla Coil, които са известни, бобина на Тесла. Това е трансформатор без въздушна сърцевина, който обязателно в първичната има изкрещи. В това положение се получават на изхода надлъжни вълни и електромагнитни вълни. Аз наистина друго не се